Здравейте на всички! Продължаваме с поредицата от видеоуроци за японските свещи. Тук благодарение на колегата Димитър Аврамов ще ви представя формацията Shooting Star. Той ме е подсетил в един от сигналите за нея и благодарение на него в реално време не ми се налагало да я търся. При валутната двойка GBP JP сме на дневна графика. Какво трябва да знаем за Shooting Star? Значи, формацията по принцип е от две свещи. Предишната свещ, първата свещ трябва да е биче свещ, а втората свещ, която прилича на обърнат чук, трябва да е меча свещ. Какво трябва да знаем също за тази формация? Тук по принцип в този пример тази формация е доста надежден сигнал за обръщане на тренда. Защото за по-надежден сигнал се има в предвид, когато опашката на втората свещ, както може да забележим тук, е поне 2 пъти по-дълга от самото тяло. Ние тук дори може да видим, че тя е 3 пъти по-дълга, което е доста надежден сигнал. Също така трябва да знаем за тази формация, че тя е обръщаща тренд формация. Вида е само мечи. Значи тя се среща само при обръщане от бичи на меч пазар. Нивото на сигурност при нея бих казал, че е доста слабо, но в нашия случай тук сигнала си е надежден. Препоръчвам задължително при такива формации, които са с слабо ниво, да се използват допълнителни средства, като индикатори, стратегии, да се засече сигнала поне с още 2 инструмента. Аз лично тук бих сложил една тренд линия по върховете, защото според мен по-добър индикатор от тренд линиите няма. И да си отиграваме при рикошет на тази тренд линия. Какво друго може да кажем за нея? Казахме, че се среща само в този вариант. Това е. В следващия урок ще гледам да ви покажа нейната противоположност на тази формация. Тя е чук. И чука може да го срещаме само при обръщане на тренда от мечи към бичи пазар. Успех желая на всички ви и очаквайте следващия урок.